Система – природно всесродяване. Подсистема – измислено всеобезродяване. Свръхсистема – измислено всесродяване. 26.01.12.151. Пример за измислено всесродяване. За вдъхновяване използвам вдъхновяващата ме песен "Червено фещче видиш ли". Лирика и музика народна родопска. Пее Невия Андреева. Се не всегодни виждаш ли, ага ги гледам, галяш ли. Галям, галям, как да не галям, колко но можеш, гледай ги. Галям, галям, как да не галям, колко но можеш, гледай ги. Се не вседейни виждаш ли, ага ги гледам, галяш ли. Галям, галям, как да не галям, колко но можеш, гледай ги. Галям, галям, как да не галям, колко но можеш, гледай ги. Се не все точни виждаш ли, ага ги гледам, галяш ли. Галям, галям, как да не галям, колко но можеш, гледай ги. Галям, галям, как да не галям, колко но можеш, гледай ги. Се не все ясни виждаш ли, ага ги гледам, галяш ли. Галям, галям, как да не галям, колко но можеш, гледай ги. Галям, галям, как да не галям, колко но можеш, гледай ги. Се не все дружни виждаш ли, ага ги гледам, галяш ли. Галям, галям, как да не галям, колко но можеш, гледай ги. Галям, галям, как да не галям, колко но можеш, гледай ги. Недоизмислил всесродяващия, 12 януари 2026 година.